Повече от 1 милион жители на Европейския съюз се присъединиха с подписа си към гражданска инициатива, чиято цел е да прекрати търговията с перки от акули и да сложи край на бруталното отношение към животните. Говорителят на инициативата заяви, че в най-скоро време подписите ще бъдат внесени в Европейската комисия с искането тя да предприеме законодателни мерки. Перките на акулите се смятат за деликатес и се търгуват на високи цени, особено в Азия и в Европа. Те са една от основните причини за намаляването на световните популации на тези риби, тъй като се отрязват, докато акулата е все още жива, след което тя се връща обратно в морето, защото месото почти няма пазарна стойност. Там тя потъва на дъното, където умира от липса на кислород или бива изядена от други хищни риби. Този метод за риболов е разпространен из цял свят и почти не се контролира. През последните години търсенето на перки става все по-голямо, понеже цената на 1 кг достига 600 и повече долара. Изчисленията показват, че всяка година около 35 милиона акули биват убивани само заради перките им. През 2003 година Европейският съюз забрани отстраняването на перките на борда на риболовните кораби, но има редица изключения, които правят контрола почти невъзможен. От пропуските в законодателството се възползват най-вече Испания и Португалия, които продължават да практикуват този вид риболов. За сега на територията на Съюза няма и забрана за търговията с перки от акули, като Испания и Португалия са водещи и изнасят перките на азиатския пазар. Именно срещу тези практики е насочена гражданската инициатива, регистрирана през октомври миналата година. С набирането на необходимите 1 милион подписа и внасянето им в Европейската комисия, тя е длъжна да разгледа исканията и да реши дали да вземе законодателни мерки.